Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате пичове, завръщаме се и днес играем Minecraft Build Battle. Така, да видим какво творение ще се налага да правя. Дори Токтопот, Pot of Gold, Мърме, леле мале, дайте да направим Камила. Камила, окемал, окемал. Але имаше едно такова, една пиеса, дето преди време правихме. Така, сега пичове, как се прави Камила? И често казвам, но аз не знам как се прави Камила. Това ще бъде доста интересно, така че, така, първо искам да сменя пода. Фак. Искам да сменя пода. Штрак. Нека бъде пустиня и сега е време да направим нашата камилка. Това ще бъде доста интересно нещо, понеже до сега не съм правил камили. Не знам как да направя краката по-тънки, затова ще ги направя просто такива буци. Така, изобщо си нямам идея долу как си краката, затова просто ще ги направя така. Сега видим, трябва да ни направим гърбицата, опашката, абе ще издокараме. Няма да е точно камила. Ама, каквото се получи това? Май трябваше да направя по-дълга. Чай са. Значи искаме тук да има такова, значи това трябва да го направя тук. Тук. Добре, това ще е три гърба. Знаете ли какво? Даже мисля опашката да я направя малко такава по-интересна. Знаете, че на върчето има нещо такова пухено с косми, така че така ще остана. Тук дали не я направих твърде дебела? Офа бе, живи и здрава. Така, сега да направим главата, която си няма идея как да направя. Там. Камилата има ли уши? Би трябвало да има. Оу. Защо не съм виждал скоро Камила? Така, bottom right, така. С черно, finish it. Така, вземем. Ох, колко тъпо, че не се вижда какво се прави. И трябва чета постоянно. Така. Да направим муцунката. Чайте сега първо да направим носленцето. Носа ще бъде, какъв ще бъде носа? Да го направим такъв. Мале, моята камила сигурно ще бъде най-грозна. Но нямам идея. Така. Сега ще го измислим. Така. Не, то пък това. Така става. Сега да измислим ушаците бързичко. О, фак. Така няма да стане. Аха. Ми ще ги направя то така. Често казано това никак не прилича на Камила. Ама... Нека. Нека има. Сега е време да направя и... един наш човек, който да я язди. Ето така. Ще трябва да му сложа черни обувки. Мале тия бор машини, надявам се да не се чуят много. И да, вече не ми остана време даже. Така че трябва да побързам. О, фак, това се прецака. Леле, мале, ей са, много лошо. Много лошо, газ, нямам секунди. Дем. Това ще стане провал. Фак. По-добре да го бутна, нямам време да го направя.
Какво да направя? Не мога да направя човек толкова бързо. Да. По-скоро ми прилича на козичка, ама няма какво да направя просто. Какво да направя сега? Ще го оставим така. Може да допълним. Така две пукчета отзад и готово. Алеле маре. Добре. Доста масивна камила. Доста дървена камила. Направя ръцете някакви щупени. Ще дам окей за това. Добре, аз си мислех, че аз не мога да правя камили, но явно не съм единственият. То пиче направо нещо като кракен ли, аз не знам какво е. Е това е камила. По-скоро. Това от тия мъничките камилки. Не знам дали се наричат. Лама, да, лама. Не камила, лама е направо то пич. Този направо покемонч като гледам. Чайте да не се смея, защото и моето не е много, много камила. Пупи вика, мале, ти учи ме, пистина. Оле, боже. О май гаш. Пиздец. Леле. Какво е това чудо на чудесата? Ето я е моята. Плюс, плюс, плюс. Да, бе, да. Мале, топич държи легендари, дай му легендари, май френд, айде. Леле. Така като гледам, хората реагираха доста добре. Оу, добре, тази е яка. Не твърде, аз повече си падам по по-малките. Тия масивните са ми, не знам, не ги обичам. Той в снак не спира да се... Holy shit! Няма да го съм за това. И... Моята е на 11-то място. What the fuck? Сериозно ли? Да, тая наистина според мен заслужаваше да спечели. Има само една гърбица, което обаче не ми харесва. Но чак по 11-то място, толкова ужасна беше. Да, не причаше кой знае колко на камила. Ама беше повече камила от ония мутанти, дето тия бяха направили. Ми, не знам, все тая пичове. Това няма никакво значение. Надявам се път да ви е харесал, ако е така, да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието. И пичове, освен това не забравяйте, тази вечер съм наживо в Twitch Corner Chat Twitch. Twitch Corner Chat Twitch, all nice, да. В Twitch Corner Chat Shadow Hex, линк ще има до в описанието. Стрима може би ще започне от 22:30, но не съм много сигурен, така че... просто следете тук или Facebook страницата ми, кога ще кача клип или ще публикувам там. За да си знаете. Това ще бъде всичко от мен. Бай-бай!